Здравейте, хора! И добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал. Много се радвам, че от днес отново ще бъдем заедно. Започвам нов влог. Днес е петък. Имам един друг нов влог, който ще кача най-вероятно утре. И затова сега ще покажа една кутия, която си поръчах от Лили, но реших да направя шорт, защото когато кача този влог, който ще е най-вероятно доста по-напред във времето, когато вие гледате, вече промоцията ще е изтекла и затова реших да направя шорт, защото ако някой има интерес към кутията, която ще ви покажа в момента, да отиде и да си я купи. Какво стърчи тук? Добре, май го вкарах някъде. Понеже един шорт ми е супер кратко на мен, аз обичам да се обяснявам и да говоря доста подробно. Да, за една минута много ми е трудно да скъся по принцип видеята, които правят за шорт, са може би около 3-4, това в случая днес беше 5 минути. Трябва да положа много голямо усилие, за да го направя една минута, защото за шорт трябва да е една минута. И режа и накрая пак примерно стане минута и 2 секунди и започвам да забързвам някакви кадри. Правя някоя част от видеото по-забързана, защото вече няма какво да изрежа от видеото и така, тук поне мога да надълго бъде широко да ви обяснявам. Така, влязох в сайта на Лили наскоро, защото по принцип бях в дрогерията, нещо си купувах и видях, че Maybelline има доста големи намаления. И се загледах в този коректорен, който е много известен, беше нашумял пълно време, супер много, много хора го харесваха. И естествено Михайла 100 години по-късно, след като се е говорила за дадено нещо, тя тогава се сеща да го тества, с много продукти съм така, но видях, че коректор е намален, видях, че новата им спирала е намалена, видях, че червилото ми, моето е любимо, е намалено. И си казах, прибрах се и си казах, бе, я чакай да погледна в сайта на Лили. И влизам и разглеждам и видях, че всичките тези неща са обединени в една кутия, която даже е намалена на минус 40% и си казах, май трябва да поръчам. В случая ще ви сложа тук снимка на кутията и какво видях в сайта. Кутията включваше коректора, който е Instant Anti-Age Eraser. Също така в кутията имаше любимото ми червило, което е от серията Super Stay, Vinyl Ink. След това имахме любимата ми мицеларна вода, която е на Garnier с розовата капачка. И последното нещо, което трябваше да има в кутията е най-новата им спирала. Поне аз мисля, че е най-новата, не съм сигурна. False is Surreal. Поне по сметки на Лили и което пише в сайта, всички тези неща излизат на стойност 70 лева, а вие купувате кутията за 42 лева и си казах, май ще поръчвам. Притеснявах се за цвета на червилото и цвета на коректора, защото не бях сигурна точно какво ще дойде. Спиралата също така е доста голям хит в TikTok напоследък, много ми излиза. На снимката, която беше сложена в сайта на Лили, коректора беше в цвят 06, но пише, че изображенията са сложени с илюстрационна цел и не знаех дали това е коректора, който ще пристигне. А пък червилото пише, че е в номер 35. Като цяло май ми се искаше да пробвам нещо по-различно, защото отново цветът е чики, който имам аз, но пък поне няма какво да се обърка, него си го харесвам. И да ви покажа и какво идва в кутията. Имаше една доста по-голяма кутия от тази, но като се махне, остава тази вътре. Получавате касова бележка, получавате и една мостричка, която аз сложих сега вътре. Ето така изглежда мостричката, на микса е. Нищо не съм пробвала от нещата, само ги отворих за шорта, но мисля утре да ги тестваме, защото в момента съм с грим и после мислим с Димитър да отскочим до мола и не ми се иска сега да го трия, после пак да се гримирам. Така че ще тестваме нещата утре. Ето така изглежда кутията, като имаме мицеларната вода с розовата капачка, която е в размер от 400 мл. Имаме коректора, който наистина дойде в цвят 06. Ето по този начин изглежда и той. Много, много хвален продукт. Надявам се и на мен да ми хареса. Спиралата е следната. Даже не съм я отваряла, не съм видяла четчицата, така че утре предстои изненада. Спиралата е в размер от 10 мл. И последното нещо е червилото. Ето така изглежда и то, вие знаете, аз много го харесвам, супер издръжливо е, много дълготрайно, но има гланцов завършек, което на мен ми допада. Това е за сега, ще се включа утре, за да пробваме продуктите от кутията. Здравейте, от нов ден! Време е да тестваме и продуктите. Приготвила съм си ги тук до мен.
В лицето си вече имам почти всичко, без червилото, без спиралата и без коректора. Затова изглежда малко нелепо, но сега ще се опитаме да оправим нещата. Най-ми е интересно да тествам спиралата, защото обещава до 35% повече обем. И много-много я хвалят, както и коректора също много го хвалят. Хайде да отворим коректора, той си е запечатан тук. Така, махнах чиксото, изглежда по този начин, аз вчера ви го показах. Отваряме и доколкото съм гледала, трябва да го натиснем малко. Ето по този начин и да започнем да въртим. В началото казват, че малко по-трудно ще излезе количество от продукта, но ето започна да излиза. Така, стига съм въртяла. Хайде да нанасяме. Май трябва да го сменя това огледало вече, защото е малко грозничко и във всяко видео съм с него. Чакайте да ви покажа тук и цвета. Ето така. Нанася се доста добре с този апликатор. Хайде да видим сега и как се разнася. Естествено, с пръст разнасям аз, както винаги. Мисля да се включа по-късно, за да видим как са продуктите, дали са върху лицето ми. Да, проследим и процеса, защото за спиралата, както ви казах, съм чула страшно добри отзиви. Някъде бях чула, че се рони и затова мисля да я видим после, да се включа пак, за да я видим в края на деня, може би. Иначе коректорът за сега е доста покривен. Вижте колко черни кръгове имах под очите. Вижте сега как изглежда. Много озарено. Добре, харесва ми, цветът ми допада, мисля, че добре се връзва с кожата ми. Хайде да видим и от тази страна. Тук ще забързам кадрите, за да не ме гледате 100 часа как разнасям. Доближавам се да видите как стои и по-отблизо. Мисля, че добре застана. Сега нека фиксираме с пудрата на Rimmel Stay Matte. Ще сложа малко пудра. И ще видим после пак как се е представил. Сега ще сложа и червилото, защото съм много бледа в устните и не ми харесва така. Ще сложа червилото и тогава вече ще нанесем и спиралата. Като цяло мисля да не отварям новото червило, то си е запечатано тук, а аз имам абсолютно същия цвят и ще си нанеса от моето. А вие сте ме виждали много пъти с това червило, но нека, като тестваме, да тестваме всичко, може някой да не е гледал предишните ми видеа. Слагам олив и продължаваме с червилото. Готова съм с олива, раздрусвам хубаво червилото и нанасяме апликатора, цвета, слагаме. Много е издръжливо, много. И това ми харесва, че не е матово и стои много добре върху устните. Ето и отблизо. Дойде момента на истината, нека видим и така хвалената спирала напоследък. Не съм я отваряла, вчера ми беше мерак по едно време вечерта, но Димитър каза не, пази си го за влога. Викам, добре, хайде, няма да отварям. Четката изглежда по следния начин. Изглежда добре, с доста нагъсто разположени косъмчета. Сега, нека видите и миглите ми въобще не са дълги. Да видим как ще ги направи спиралата. Чакайте, си бъркнах в окото. Това е спиралата от едно нанасене. Тук нямам нищо. Мисля да повторя, да видим с два слоя и да направим разликата. Нанесох два пъти спиралата и може да видите това око с два слоя спирала, а тук нямаме нито един. Мисля, че доста добре стои. Не спластява миглите прекалено много. Ето вижте и вие. И наистина изглеждат доста по-обемни, доста по-гъсти. Като цяло май ми харесва. Ще видим и как ще се справи и дали ще се размазва, дали ще се изтрие лесно. Но за сега и коректора много добре се представи, много добре застана в околочната зона и се сля добре и с фондютена.
според мен. Кажете и вашето мнение. Червилото, вие знаете, то си ми е абсолютен фаворит, много си го харесвам. Вижте как стои бляскаво, но пък същевременно стои с часове и не мърда. Спиралата е окей. Чудя се дали да нанеса, хайде ще го направим, макар че ще излизам, не ми се иска да са ми различни очите, но ако толкова станат пък различни, ще сложа един слой от тази. Хайде сега ще нанеса от тази спирала Miss Beauty на Golden Rose, която не е лоша. Искам да видим каква ще е разликата. Нейната четчица изглежда по ето този начин. Те всъщност четките май са сходни. Чакайте. Ето така. Да, сходни са. Нека видим и тя как ще се представи върху другото око. Нанасям два слоя и от нея и се връщам да видим крайния резултат. Вече имаме по два слоя и от двете спирали. Мисля, че абсолютният фаворит е тази на Maybelline. Може да спрете, да паузирате, да разгледате, но вижте тук тези мигли, вижте тези мигли. В пъти по-добре стои на живо тази спирала на Maybelline. От тази страна въобще не изглеждат толкова дълги, някакси изглеждат по-спластени, поне това, което аз виждам. Повече продукт има натрупан върху самите мигли и не стои толкова добре, докато тук ситуацията е различна. Тук поне според мен изглежда много по-добре. Ще остана така, въпреки че са една идея различни. Ще ходя така цял ден и ще видим после дали се е размазало, дали се е разронило някъде, как ще се изтрие едната, как ще се изтрие и другата. И да видим в края на деня как ще се представи и двете, но тази определено ми харесва в пъти повече как стои. Хайде сега ви оставям, излизам и ще се включа после да видим какво се е случило през деня. А вие може да ми напишете какво мислите за продуктите, как се справят, добре ли стоят. Здравейте, включвам се доста часове по-късно, гримирахме се към 11, в момента е около 7 без 10, така че мисля, че стига толкова време за тестове и за проби, мисля, че е достатъчно. Аз не виждам да се е наронила спиралата, мисля, че е супер, нищо не съм правила, нищо не съм трила. Така изглежда тази от лявата страна на Golden Rose, така изглежда тази на Maybelline. Видях се с мама днес, питах я, без да я казвам какво е. За нея тази страна беше по-добра, питах и Димитър и той каза същото, така че нашия абсолютен фаворит е спиралата на Maybelline. После като ги изтрия ще видим и как ще паднат, дано лесно се свалят, но за сега топ е спиралата на Maybelline, даже може би ще ми стане и любима, много ми харесва как стои. Ако бях с очна линия, още повече ще ми харесва, защото аз по принцип си нося очна линия, но реших да не слагам, за да може да се види още по-ясно коя как стои. Коректор според мен също се справи много добре, все още си е под очите. Все още си прикрива много добре, не ми се струва да се е врязал нещо прекалено в фините линии, добре стои. Червилото яла съм и съм пила, вече почти се е поизтрило, както и моливът, но все пак това са много часове. Аз ядох два пъти, пих две кафета, вода и какво ли още не, но мисля, че всичко е супер като цяло. Добро утро от неделя, включвам се да направим набързо едни палачинки, защото вече е 11 и нещо и сме много гладни. Искам само да ви кажа, че вчера спиралата се изтри изключително лесно, така че е супер, дава ми 10 от 10. Мисля, че открих моят нов фаворит като спирала още в началото на 2024, така че предстои да видим, но за сега съм супер доволна. Така, за палачинките ще ни трябва 3 яйца, 1 банан. Ще си направя малко брашно от овесени ядки, като ще смеря овесените ядки в чопъра. Ще ми трябва ванилия и ще видим как ще се получи смеска. Налага ще добавя малко и от това бадемово мляко. Сега ще смеля овесените ядки, за да станат на брашно. Смелих ядките вече и сега ще започна да намачкам банана с помощта на една виличка. Сега вадим си и от яйцата. Слагаме 3 яйца, както казахме. Добавяме ванилия, брашното, разбъркваме. Така ни изглежда готовата смес, а аз реших да добавя и малко кокосови стърботини вътре. Вече включих котлона да загрява и сега ще започнем да ги приготвяме.
Готови са ни палачинките, станаха общо 8, в тигана имам още 2 останали. За Димитър ще бъдат с сладко и с малки парченца бял шоколад, а моите ще бъдат с мед и малко орехчета отгоре. И това ще бъде закуската, сигурно чувате пералнята и съдомялната, защото и двете работят. Така, оставам ви, защото умирам от глад вече. Въртя се да видя откъде пече слънцето, за да може да ме виждате добре, така май горе-долу ще се виждам. Така, след като закусих тези палачинки сутринта, се хванах да изчистя, изчистих всичко и вече около 4 часа изкъпах се, правих си маски на лицето и не съм обядвала абсолютно нищо, след палачинките нищо не съм яла, умирам от глад, сега се разбрах да се видя, да пием кафе и да хапнем с една приятелка, така че дойдох с колата, сега чакам да слезе и ще ходим да хапнем. Ако има нещо интересно, ще ви снимам, ако не, после от вкъщи. Когато се видях с моята приятелка, се разходихме към Мол Пловдив в Смирненски и видяхме един нов магазин, който е за вина, различни вина. Беше много интересен и също така може да се седне там. Седнахме, пихме кафенце и фреш и след това отидохме да хапнем. И следващите кадри, които ще видите, са няколко дни по-късно, защото отново забравих да снимам. Здравейте, не съм се включвала тези дни, но сега реших да ви се включа. В момента е сряда след работа. С една приятелка съм на центъра и сега ще отида да се видя пък с още едни мои приятелки, защото не сме се виждали скоро. Купих си една слънцезащита на Beauty of Johnson, която после ще видим заедно. Това е което взех. Сега бяхме малко по магазините и ще се разделяме след малко и ще ходя, както казах, по други две мои приятелки. Вчера след работа бях в Хепито, не знам какво става там напоследък, храната, но е ужасна, поне мен вкусна ми е, но после пък много ми става тежко на корема, като изявам една малка чиника, се едно съм погълнала цяла тава, така се чувствам, толкова ми е тежко винаги след като ям Хепито, не последните пъти, чакайте, че ще гледам, че съм нещо много лошава, но днес си мих косата и не съм се изправила. Това е, което имах да ви кажа. Не съм се включила тези дни много, но ще се опитам да се задействам и да бъда малко активна. Тази вечер няма какво да ви сния повече, защото, както казах, отивам на гости, но ще видим нещо интересничко тези дни да заснемем. Знам какво виждате, най-вероятно нищо, защото е доста тъмно, но вървя към колата ми. Моята приятелка, бяхме сега с нейната кола, тя ме остави тук близо до нас. Сега отивам да си взема моята кола. Пъм пък да се видя с другите ми приятелки. Сега ще видим какво ще хапнем след вчерашното хепи. На мен, честно казано, ми се яде някаква салата и нещо такова. Защото не ми се ядат пак някакви тежки храни. Но ще видя. Иначе ще дават ергена. Мислим да го... да го гледаме. Интересно ми е, чакайте да видим, дали тук ще мога да ви сложа. Така, малко накриво, но това е варианта май. Интересно ми е да тествам слънцезащитата, чакайте пак да я видим тук на малко по-светло и да запалим колата малко да загрява. Ето така, 50 мл е. В Лили беше намалена доста от... Чакайте да видим, тук имам касови бележки. От 40 лева мисля, че 39 нещо такова беше на 23,40, което е супер. Не съм, чувала съм всъщност някакви добри отзиви за марката, но не съм много запозната. Но момичетата в Лили казаха, че всички са се скъсали да я издирват и че много я хвалят. И те даже са си купили и тя и нейната колежка по една. Така че реших и аз да я тествам. Така и иначе, слънцезащита винаги трябва. Малко съм се задъхала, ще ме извинявате, но вървях по-бързо и говорих по телефона. Аз когато вървя и говоря, винаги се задъхвам. И така, общо взето, сега потеглям към моите приятелки. Нека видим консистенцията на слънцезащитата и да прочетем малко повече за нея. Леки, кремообразен, органичен слънцезащитен продукт, комфортен за кожата. Дори да нанесете голямо количество на няколко пъти, той не лепне и придава влажен завършек. Като това на леко увлажняващ крем съдържа 30% екстракт от ориз и ферментирали зърнени екстракти. Той увлажнява и подхранва кожата. Продуктът си имаше предпазно фолио.
Отстраних го, нанесох го на ръката си, изглежда по следния начин. Разнесох продукта, като първо впечатление въобще не е мазен, усеща се много леко върху кожата. Виждате, че не останаха никакви бели следи, разнесе се страхотно и наистина въобще не е мазен, попи веднага. Така че това е първо впечатление. Привет от нов ден, вечер всъщност, вече е вечер. Кой сме? Какво сме днес? Четвъртък? Днес сме четвъртък вечерта, вчера почти нищо не съм снимала, както видяхте. Снимах само, че отивам при моите приятелки и ви показах слънцезащитата. А днес пък ви показах и как стои върху ръката ми, това е всичко, което съм снимала. В момента с Димитър сме навън и отиваме да купим мартеници, защото е 29 февруари. Ние нямаме никакви мартеници почти. И намерихме вкъщи някакви останали 10 броя от миналата година, не разопаковани. И трябва обаче да купим още, както виждате, аз съм без никакъв грим, защото все пак няма да ходим никъде, просто на разходка и за мартеници. И така вече, като се стопля, решихме да излизаме много по-често вечер, да си правим разходки, дълги. Онзи ден ходихме около час и половина и така мислим често да си се разхождаме вече навън и отделно мислим да започнем и да спортуваме нещо, но да видим какво точно. Май още нещо имах да ви казвам, но забравих. О, да, после дано не забравя да си лепна гражданската, защото ми ходих да си платя вноската онзи ден и си оставих в колата и дано не забравя да я лепна, защото утре сутринта съм в офиса и старата вече ми е изтекла. Така, оставам ви за сега. После, ако има нещо интересно, ще се включа отново. Прибрахме се, направихме се разходката, лепнахме стикера на колата и минахме през Лидъл преди това. Купихме тези неща. Сега мисля да си направя от това едно десертче, защото нещо ми се хапва. Та, купих си това кокосово мляко, което е без добавена захар и не съм пробвала до сега. От Лидъл е, 400 грама е. И ще си го разделя. Половината ще си взема за офиса, а другата половина ще си направя сега с ето това биомюсли. Не съм го пробвала. Сега ще го тествам и ми се да сложа вътре половин банан. И също така за тази вечер купихме ето този чипс от Лимет с морска сол. Сега ще пробвам млякото и ще ви кажа как е, защото до сега не съм го тествала точно това. Така, за утре ще си взема тази закуска за офиса. Имаме половината от млякото, което не е лошо на вкус, между другото, опитах го. Та, сложих си и чия, сложих си половин банан и малко малини. А сега се чудя всъщност. Май няма да ям това мляко всъщност. Аз ще използвам това, което е бадемово и ще си го направя с това мюсли и половината от този банан. Добре, така изглежда това с бадемовото мляко. Не изглежда много добре, но пък мисля, че ще е вкусно. А това е, както казах, закуската за утре. Здравейте от събота! Оправих се да излизаме. Ще отидем до мола за да видим едни обувки за Димитър. Си е харесал. Ще видим дали ще има неговия номер, защото той е с много голям крак. 46 номер носи и много трудно се намира обувки. Но ми снимах един шорт сега и затова пак съм с различните спирали. От тази страна съм с Maybelline, от тази страна съм отново с Golden Rose. Отново се учудвам от разликата. Много различно стои. Та, иска да го снимам и на шорт, защото знам защо шортовете излизат на повече хора, т.е. хора, които не са ваши абонати, докато другите видеа излизат повече, чакайте, че ми пишат, излизат повече на абонатите ви и затова реших да го заснема и на шорт това. Та сега ще се облека, ще отидем до мола и дано да има нещо интересно, после да ви снимам и така. Ето тези кецове си хареса Димитър. Той не обича с дебели подметки. Много се дразни на такива, които са с по-дебели подметки и винаги гледа такива с по-тънички. А пък на мен ми харесаха повече ето тези, но той ги отказа. Не му харесват, защото подметката била по-дебела.
Здравейте от вечерта, днес не снимах пак много, но сега с Димитър решихме да излезем да изпием по нещо, защото като цяло ни каниха на гости и имахме други планове, но пък се разминаха и сега решихме двамата да си излезем да пием по един коктейл някъде. И се надяваме да има места, защото в момента е след 10 часа и ние сме тръгнали без резервация, без нищо, но си намерим места и да пием по нещо и да потанцуваме някъде. Това са ни плановете за тази вечер, иначе напазарувахме, бяхме днес в мола, след това напазарувахме, бяхме в баба да пием кафе, да се видим малко с баба и дядо и прибрахме се, хапнахме и сега, както казах, излизаме да се позабавляваме някъде двамата. Добро утро от неделя, събудихме се и мисля да направим едно фрешче. Вчера, когато пазарувахме, купихме доста плодове, така че да се захванем да направим един фреш, мисля да използвам ананас, ябълки и портокали. Сега ще ги почистя, ще ги обеля и ще направим един хубав фреш за закуска. 20 минути по-късно вече плодовете ни са нарязани и обелени и сега е време да започваме. Това е фреша, който получихме, колко може би около 700 мл, а това е остатъка. Чакайте сега, тук може да се натисне, за да спре да пуска вече. И да ви покажа, чакайте, че една ръкава няма да стане. Вижте само какво остава и колко е сухо от самата машина. Всичко друго си става на фреш. Привет от мен и от спалнята. Аз се оправих, защото ще ходим на гости тази вечер и в момента е около 6:30. Отзад виждате, че леглото не е заслано и няма чаршафи, защото днес чистихме, оправяхме с къщи, само не сме сложили новите чаршафи все още, старите вече са изпрани. Оле, пералнята, забравих да просна, защото одеве изпя, че е готова, но забравих да е просна, но след малко. Сега се намираме в спалнята, защото чудих се днес дали да чистим заедно, но реших, че може би в другото видео, защото ще ми отнеме много време днес. А сега ми се иска да оправим ето този шкаф заедно, защото вижте какво се случва в него. Въобще просто все едно бомба е паднала, абсолютно нищо не мога да си намеря. И сега ще сложа камерата на трипода и мисля да поправим този шкаф заедно. А в другото видео може би ще изчистим вече задружно в екип. Накриво ли е тази камера? Ай, малко да. Добре, мисля, че така е по-добре. Не знам дали ще виждате обаче в шкафа какво се случва. Чакайте да махна телефона си. Така, тук наистина се едно е паднала бомба. Голяма разхвърляция. Гледайте какво се случва. Онзи ден в Лекси бях и ми дадоха такива някакви промоционални превръзки на ОС. Една нощна и една дневна има вътре. Тук имаме четки, тук имаме... Аз не се чуя, честно казвам, какво да ги правят тези несесерчета. Защото имам много такива несесерчета, които не ползвам. Ето, например, това си е за хвърляне. Това е една кариолка, която много си харесвах, но се щупи. И не знам защо я пазя. Тук имам цяла чанта с крънчета и някакви... Как се казваше това? Аде, забравих сега как се казва това. Ролки. И някакви ролки, които не използвам. Вижте колко много ролки. Фиби. Оле, имам шнола, аз си купувах наскоро. Както и с това. Натърсих си острилка за моливи. И нямам, и нямам, и търсих, и нямам. И...
крайна сметка отидох, купих си острилка и се оказа в шкафа, че имах три след това, които намерих. Така че проверявайте дали имате нещо преди да купувате, не бъдете като Михаила. Ето сега виждам, че имам даже две ленти за коса. Аз не знаех, че имам ленти за коса. Така, това трябва да го оправим. Вижте колко много скрънчета имам, колко различни цветове. И аз не се сещам, че ги имам, защото са заринати в шкафа. Та, вижте, имаме такова красиво зелено. Имаме ето такова много готини и общо взето те са много. Ето тук в тази чанта. Трябва да си ги извадя някъде на по-видно място, за да мога да ги виждам. А тези ролки, не знам какво ще ги правя, аз мисля, че няма да ги ползвам. Тук имам някакви кутийки от бижута, които ето така си седят и пълнат мястото. Иначе са ми удобни за път, но аз главно за път използвам ето тази, която има две редчета и в едното най-често си слагам обици и пръстени, примерно, а горното си слагам някакви герданчета, а тук имаме и огледало, така че може би ще си запазя само едно и другите ще ги махна, просто няма смисъл от тях. Тук са ми и слънчевите очила. Мале, много буклуци имам в този шкаф. Тук имаме някаква такава турбичка от Maybelline. Тук имаме турбичката ми, която е за зъбния душ. Просто някакви неща, които въобще няма да използвам. Това е от Jumbo и ми влиза в употреба. То е за колани, за да правите дупки на коланите си. И беше много бюджетно, около 10 на лева мисля, че. Но ми влиза в употреба. Тези най-вероятно ще изхвърля. От някакви очила са. Имаме ешки ролки, които пък ще използвам, но другите ще махна. Тези неща са от една кутия, които все още не се осмелявам да пробвам. Пробвала съм ги, но няколко пъти и ето как ги оставих. Едното е гликолова киселина, някакъв гел, който е пилинг гел, а пък другото е ексфолиращ тоник. Трябва да видя дали ще ги използвам, ако не да ги давам на някой. Тук имаме едни тампончета, които са от Lidl. Имаме ето този уред, който само го купих и съм го ползвала няколко пъти. Е така седи, трябва да го извадя на по-видимо място, за да мога да го ползвам, защото иначе въобще не се сещам. В началото ползвам го, както ви казвам, 3-4 пъти може би, така си остана. Някакъв несесер тук на Dove. А, имам... тези мога да ги пробвам скоро. Имаме ето такива изкуствени мигли, които ние на 8 март сме си направили резервация, така че може и да се оправяме заедно. Не ви обещавам, това ми е от годежния пръстен, кутийката, нея ще си я пазя. Не ви обещавам, но за 8 март може да направя видео как се приготвяме заедно. И утре, аз мисля сега да приключа този влог. Тук имам две зарядни, които са за електрическата ми четка, за старата и за новата. Трябва да видя, може би ще си остава само едното, защото не ми трябват и двете. Но на утре ще започна най-вероятно нов влог, защото утре пак е почивен ден и ще ходим най-вероятно някъде извън града, така че може би ще започна нов влог. Имаме и старата ми електрическа четка, която вече е захвърляне. Какво откриваме още в шкафа? Имаме такава чисто нова електрическа четка, но аз честно казвам не съм я купувала заради самата четка, а заради главите, които ще използвам за моята четка. Моята е на Oral-B, а тези глави, които са към тази четка, стават и за моята. Тази е купувана от Lidl и беше изключително евтина. Мисля, че 10 лева беше нейната цена. Което вътре има четка, батерии към четката и отделно 4 глави, което е абсолютно без пари. Купих я само заради главите и тази четка така си стои в шкафа. Иначе имаме тук неща, които съм купувала за фризьорския курс, когато го карах. Ето този гребен бях купувала за курса, този пък за филиране си го бях взимала и имаме ножицата, която си бях купувала за
курса, а пък тази е някаква филажна си бях взимала. Е, така си стоят и те, чат-пат си посъгвам бритона с тях. Но, горе-долу, това са нещата, които имаме. А тук намираме 100 пакета превръзки, не знам защо, толкова съм се запасила. Тук имаме даже покана за сватба, майко мила, този шкаф от кога не е чистен, идея нямам. Така, сега ще подредя и ще ви го покажа в завършен вариант, защото мисля, че това е което имаше главно в него. А, тук си имаме някакъв селфи стик, някакви четки за изсушаване на бритон, лакочистител и просто манджа с грозде. Ще оправя и ще ви покажа завършения вариант на шкафа. Шкафът вече е празен. Почистваме го хубаво. И вижте какъв панаир е отстрани. Само погледнете. Забърсваме го и започваме с подреждането. Добре, вие какво ги правите тези кутийки, в които са идвали бижутата ви? Мен ме е жал да ги хвърля, но пък и ме дразнят, така че май ще взема да махам. И отделно тези несерчета, всичките май ще махна. Този със сигурно ще си го запазя и ето този тук, големият, защото най-често пътувам с ето този големият, защото имаме много отделения в него и е доста голям, събира много неща. Но това май ще го махна. Това ще го оставя, защото е някакво такова мъничко и може да слагам някакви пари вътре. Това ще го оставя, защото ми е за зъбния душ. Но ето това ще изхвърля. Това ще изхвърля също. И ето тези тук. Мисля, че шкафът е готов и така е доста по-добре. Сложих нещата, които ще използвам най-често отгоре, като слънчевите очила и ето тези четки, с които си суша косата. Използвам ги, когато се сушаш с сешоар и тампончета за грим, това също го ползвам. И ето това там, за да мога да се сещам да го използвам. Шкафът е готов. Включвам се, за да завърша влога. Не знам кога ще имам време да го работвам. Надявам се утре, тъй като е почивен ден. Както ви казах, през деня ще ходим някъде извън града и мисля да започна нов влог. Но се надявам, че като се преберем, ще имам възможност да го започна поне. Със сигурност няма да го работя утре, но поне да имам възможност да го започна, за да го кача скоро. Много ви благодаря, че отново бяхме заедно. Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се да ви е било интересно. Ако е било така, ще се радвам много да ми оставите едно лайкче, да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Ще се видим пак много-много скоро в следващото видео. Чао от мен и целувки!